Душе, ела да изпееш една песен, Душе. Моля? Ела да ни изпееш една песен, викам, да те снимаме една песен да изпееш. Какво казваш? Една песен да ни изпееш, викам. Да ви изпея песен? Да. О, ма. Да те снимаме как, защото ти много хубаво пееш, ама рядко пееш. Ами. Айде да ни изпееш една песен сега. Влемам такива, как да ти кажа, репертуара ми е много беден. Аз... Не е вярно, ние сме те чували. Може би са ме чували такива църковни. Ами нищо, изпей църковна песен една, да. Много хубаво пееш, трябва да те... Понеже като ученик в гимназията, баща ми ме караше и трябваше да му изпълнявам, нямаше как. Да. Макар че не бех религиозен, да си кажа право, и не съм слушал. Обаче песнопенията ми харесваха. Да, знам. Харесваха. И сега, макар атеист, просто да наникам си църковните. Айде да ни изпееш една песен сега, да те имаме записан така. Да я запишеш? Да. Как? Айде, която ти е така най-при сърце, която? Не при сърце. Или която считаш за подходяща? Кой знае подходяща ли е, да речеме. Ходеха едно време и аз съм ходил. Дяци ги наричаме. Тоест, от това, което казваха коледари, литературно, а у нас ги викат дяци. Тоест, преди Рождество денът, преди Коледа, момчета, няколко души, по къщите ходят и с икона от църквата носят и пеят. Христос раздае славите. А пък на Богоявление песен, която възпроизвежда, така да се каже, кръщението. Во Йордани, в река Йордан, нали там се кръстил Христос. Да. Бил кръстен. И казва, во Йордане крещаjuщо ся тебе Господ. Во Йордане крещаjuщо ся тебе Господи, троическое явися поклонение. Браво, Души, много хубаво, браво. Целата не е това. Да. Започването само. Че се е явило. Вие не сте го учили това, то се изучаваше и в училище. Да. В училище имахме част по закон Божий или вероучение. По-късно го наричаха вероучение. А там учили ли са ви да пеете? Не, само вероучение. Не. Да. Пеенето в черква, ходехме в черква, задължаваха ни да ходим в черква. Групово, целият клас или? Всеки по-отделно си ходи. Целият клас, това редко беше на причащение, например. Ама това не знам по кое време беше. Не, организирано не са. Организирано водиха ни така, на такива, да речеме, празника, училищния, Свети Кирил и Методий. Да. Или какъв друг празник. На Свети Кирил и Методий само. Сме отивали така в черква от училище. А ти кога си започнал да пееш? Баща ми, нали, беше свещеник, макар че аз при него не съм живял. Понеже майка ми, дали сте казали, не знам, е починала на 36 дни след раждането. И тия хора са ме приели и аз съм отраснал при тях и аз те ги зная като шо. А бегах от баща ми, дядо Поп. Така ли? И исках да се срещам с него. Чак когато в гимназист, чак след военната служба, така свободно отивах на разговори и прочее. При това отбегвах, не ми се щеше да ходя. А той поръчаше да ме водят по черква. И бабичката го уважава и ме води. Хайде, да идем.
И аз отивах, но притеснен бех, обаче дядо поп искаше да пея. И аз така, ходил съм с тия групички, дето ви казах, дяци, коледари. Това всъщност не е като това известното коледари по литературата, дето го пирам, то по-скоро беше религиозно. Дядо поп ни организираше да пеем. Събирахме се там в черквата и той ни така напътстваше. Ходех в дома им, в поповия дом. Аз не отбегвах, но тогава трябваше да отивахме, за да се... Сестра ми, големата сестра, тя имаше прекрасен глас. Много хубаво, много хубаво. Тя беше с основно образование, ниско образование, обаче талант имаше да пее. Много приятен глас, много приятен. И тя, дядо поп, учаваха ни в тия, особено тия за Коледа, за Богоявление, тия празници, за Великден. За Великден имаше също много интересни. А ти по празниците пял ли си в църквата така официално вече? Да. Църквата пеех, разбира се. Пеех апостола, четех. Да. Символа на верата. И на прошка какво се пее, души? На кое? На прошка. На прошка обикновената литургия, не е специално. Аха. Мен ми харесваше това много. Той имаше едни статии погребални. Символизираше се погребени, символизираше се разпятието Христово. Имаше специални такива книжки. О, Христе, животе, гроб положен си бил, и в ужаса воинства ангелски тръпнеха, снизхождението Твое, славейки на групи. Едните свършат, другите после две групи, три групи. На това сме го слушали в църквата майна. Това на Великден не се ли пееше на Великден? На Великден? Сме го слушали в църква. В църквата е тук. Да. Много тържествено дядо поп. Дядо поп много тържествено пее. А жените пели ли с вас, души? Моля? Жените пели ли с вас или? Какво да е? Жените пели ли са и те ви? Да, им хор. Цял хор, да. Ами организираше хор, имаше хор. Да. Горе. Ти не си ходил в черквата, нали? Тук сме ходили, да. Ама... Но когато пеят не сме били, не. Не сте били? Не. Там горе имаше така като полуетаж, хорът оттам пее. Да. Но независимо. Да. Много хубаво. Сестра ми беше, организираше много хубаво. Обучаваше ги. И тя подемаше. Тя беше много. Нейният глас се открояваше просто много. Да. Хубаво пееха. Аз нямам талант да пея. И не ми се ходеше, ама трябваше да изпълнявам. Отиваш. Така. Не бех талант аз. Сестра ми беше талант в пеене. Значи в църквата са ви учили, а не в училище да пеете. Разбира се. Да. О, Христе, животе, положен си бил, и от ужаса воинства ангелски тръпнеха, снизхождението
името Твое, славейки, как умре животен, как живее ести в гроб, на смъртта пък разрушаващи царството и отага мъртвите, стигаш да. Браво, браво. Много интересно души. Много беше, баща ми беше идеалист. Много. И той създаде тази черква, но тогава много тържествени служби. А Души, защо има две църкви в селото? Моля? Защо има две църкви в селото? Да, едната е пригробна. Ама защо са две църквите? Тази е като храм паметник там. На гробището. На гробището, да. Но два попа ли имало, като има две църкви, или един поп ги обслужва? Двама беха. Двама. Двама беха. Бенеори имаш. Селото големо Бенеори имаш. Аха. И два попа имало. Двама беха. Моля? Добре, де тази църква на гробището функционирала ли е изобщо? Нали каза, че е храм паметник само? Какво казва? Църквата на гробището функционирала ли е? Там имало ли е свещеник, който да Не е отделно. Не, нали? Не е отделно, да тя само когато има погребение, някакви служби. Да. А тези два попа къде Там са били? се извършваше опелото. Опелото на починали. Да. И на такива големи празници за душници. Значи на задушница, примерно и в двете църкви има служба. Не, те двамата свещеници долу си служат. Те си на голем ден, голем празник и двамата служат. А пък иначе, той единия беше пенсионер обикновено. Да. Това беше, в началото двамата са били баща ми и още имаше един стар. След това поп-Любчо Зета. Да. Помня го, да. Да.